Времето навън е вече с 10 градуса над нормата, с позволение да излезеш навън с чадър и задължително разхлаждаща вода, която за предпочитане първо да бъде замразена. Всякакви летящи насекоми се появиха, за да ти почушнат, че нещото е наоколо. Но признавам, някои от тях са тук само за да те подразнат и да ти развлят момента. Комари. Денят расте, а с него сбирките на хората, а с тях увеличаването на шумовите нива. А шумът я привлича. Започнах да виждам на всеки 6 минути и 43 секунди летящите самолети в небето в посока юго-исток и да издупвам желанията ми с поникналите вече глухарчета, чието пухени листа летят главно в тази посока. Ходя боса навсякъде и по клетките на тялото ми усещам морето, което ме привиква и пясъкът, който лепне по тялото ми. А и честно, потя се като кекс на 240 градусова предварително загрята фурна. Ами да! Лятото вече е дошло! Най-после! Какво толкова? Означава, че именно всеки момент ще се появи любовта. Знам, сигурно ще си кажете, че съм се побъркала да го знам така със сигурност. Само, че не. За ваше сведение, любовта ми звънна няколко минути след настъпването на новата година и въпреки лошата връзка поради натоварността по това време, знаете, тя обеща и дори каза, че си го написала в дневника с обещание, затова аз направих същото. Обеща. Значи, ще дойде. И е добре да започвам да се оправям веднага, защото всеки момент може да нахлуе в живота ми с гръм и трясък. Аз още не съм се оправил, всичко трябва да е в перфектно изпипано състояние. Така, първо, облекло. Любовта обича... Толкова отдавна не съм се срещала на живо с нея, че вече съм забравила. Обаче си спомням, че последния път бях облечена с рокля. На нея много й хареса, правеше ми комплименти цяла вечер. Преди да си тръгне, да не ме потърси дълго време. Това е една друга тема на разговор. Не е нужда да ни разсейва сега негативно. Затова рокля. Така, тази е отвратителен цвят. Няма шанс да съм с нея. Тази веднъж, между другото с тази, ме бяха заснели случайно. Приличах на изморена лелка, която се реди с часове пред бюрото за информация. Няма... Не. А тази? Дали ще ме хареса с тази? Не бях ли с тази последния път? Не. Онази изгорих естествено. Ами супер, тази. Имаме победител. Отметнахме едно от нещата. Чек. Тренирала съм всяка вечер за стройно и поддържано тяло. Чек. Изчетох всякаква западна, източна, философска и художествена литература. Чек. 4 пъти терапия в седмицата, за да няма изненади. Чек. Медитация, ароматерапия, мезотерапия. Чек. Възстановяване на финансите, които изхарчих за всички глезоти. Не чек все още. Обаче има време. И не е важното това сега. Кое време стана? Слънчево време. Точното време за любов. Аз още не съм се оправила и какво ще хапне? Не съм сготвила нищо. А знаем, че любовта минава понякога точно през стомаха. Извинявайте. Просто винаги ме знам откъде ще се появи. Един път ще е я през стомаха, я през зрението, я през ума към сърцето. Какво пък ако този път реши да ми купи цветя и да почука точно на вратата? Не. Добре, хубаво. Обаче трябва да сготвя нещо и то по най-бързия начин. Така, трябва да взема... ето тук картофи, яйца, неща. Така. Добре да е просто, ако само за секунда си помисля. Само за секунда си помисля, че тя никога не дойде. Така, просто любовта не идва. Няма я. Какъв е смисълът от приготовлението и въобще от съществуването ми изобщо? Да пребивавам като бездушевна плът, придавайки смисъл на безсмислените неща, опитвайки се да запълни бездънната всепоглъщаща яма, която с липсата си съм отворила. И с годините тази липса кацнала на раменете ми да се оголемява все повече, с всяка крачка невъзможността за придвижване да е по-непоносима и земната пръст да се усеща все повече в ноздрите ми.
Аз вместо с годините да живея по-спокойно, аз ще треперя между хората в очакване на любов. Всеки поглед ще ми говори обещание, всяка усмивка вечност. Ще се състарея от любов и ще се задъхам от нужда. Ще съм още млада и никога запалвала цигара дори. Питам се дали тогава ще спра да вярвам или ще чакам и последната свеж да изгори. Не. Ако любовта не почука на тази врата, ще ли съм живяла изобщо? Или ще съм пропиляла дъха си? Ако аз не те гледам право в очите, любов, ще ме изненадаш ли в гръб? Ако не ти изготвя нищо, ще се прибереш ли при мен? Ако не съм готова, ще ме изчакаш ли да бъда? Какво съм аз за теб? И какво си ти за мен, любов? Смисълът или несбъднати погребани мечти? Къде си? В мен или навсякъде около мен? Тук ли си? Само ми отговори. Леле, кое време стана? Никое време. Точно по това време се появява любовта. Аз не съм оправила нищо. Дори не съм се облякла. Какво? Какво? Ако почука веднага. Ало? Ало? Здрасти! Да не би да идваш вече, защото аз не те очаквах особено много и...